Приятели на бургерите и бирата, нека ви представя чудовището. Той тежи 1150 грама. По последни данни на теглилката, идва с картовки с връхче и окей бира. Днес е първата му битка срещу събирача на пръчети, Жлъч. Дали той е притеснен? Не се притеснявам. В моята кариера съм имал много такива опоненти. Ял съм двойни, ял съм тройни, ял съм четворни, с много лук, с много люто, рапове, ял съм рапъри, опъвали са ми се, опъвал съм ги. Не е проблем за мен, никакъв. Дами и господа, събирача на пръчети, Жлъч. Срещу новото предизвикателство на Скапто, никой не може да те спаси от това, което искаш. Ето че Жлъч помирисва противника. Поглежда наляво, поглежда надясно, вижда картовките. Ето и бирата пред него. 3, 2, 1. Начало. Посредством висока технология имаме възможност да притежаваме Жлъч в студиото. Жлъч, здравей! Какво мислиш за това предизвикателство? Здравейте на всички зрители. Както виждате, аз коментирам ядейки и ям коментирайки. Това е което аз правя. Много се радвам, че съм част от предизвикателството, което виждате е изключително, изключително сериозно. Това е 4-етажен бургер, две патита направени от пиленце и две патита направени от теленце. Смешно ми е, но по-нататък няма да бъде така. Ще стане все по-незабавно за мен в хода на, както виждате, това, което се случва, доста сериозна битка. Влизаш в дуел с голи ръце. Ще бъде трудно според мен. Аз никога не обличам ръцете си, когато влизам в дуели. Има хора, които влизат с гумени ръкавици, носят родопски одеяла, а аз не съм от този тип състезатели. За мен е много важно ръцете да са абсолютно голи. Най-много часовник, за да знаеш колко е часа. Да, виждаме, че си с часовник. Това може би е част от твоята тактика. Ама ако го разделя на две? Искаш да го разделиш на две. Бургер на две разделен. Премахаш пръчицата. Промяна в тактиката, това показва, че си много опитен. Да. От тук идва моето прозвище събирача на пръчици. Аз съм събрал пръчиците на много такива високи, имащи нужда от опора опоненти. И да, тактиката ми е разделя и владей. Като в случая не разделя много, но владея бая. Мисля, че подценяваш опонента. Това, което забелязваме в момента, е притеснение според мен. Аз понякога имам леки колебания, но след това се сещам, че няма от какво да се страхувам. Това е просто 1-килограмов бургер с почти инфинитно количество картовки и огромна бира. О, помощ от приятел! Да, естествено. Аз имам тренери, асистенти, цял екип, който помага на моята кариера на световен атлет. Изключително предизвикателство на Скапто, което попада в новото меню, с което ще имате възможност да се справите от тук нататък. Помощ от приятел отново. Да, има нужда човек все пак от подкрепа през цялото време, но не много. Изключителен финес при обработването на картовките и забележителна чистота при яденето. Виждате, картовките са нещо, което аз много ценя, много не харесвам някой да взима от моите картовки, особено по време на игра, както в случая. Ела тука, пиле! А той има и пиле. Насочвам се отново към централния опонент, в последствие обръщам внимание на бирата. Диверсификация е ключовата дума тук. Хванаха те от засада. Хванаха ти частица от картовките, може би това е грешна тактика. Заложил си върху това да обработиш първо опонента, но не и картовките и бирата. До сега не си посягал към тях. Както споменах, диверсификацията е ключова и в последствие картовките влизат в танца органично по един естествен начин. Ало! Здравей, бабче, как си? Да, добре съм. Ял съм.
ям и в момента. Да. Да. Ще дойда утре, да. Да. Ял съм, не се безпокой. Ял съм. Всичко е наред. Добре, бабе. Айде. Гушки. Чао, бабе. Да. Какво хладнокръвие, дами и господа, да кажеш на баба си, че си ял? Това въобще прави ли го някой? Жлъч. Баба ми е човек, който следи за това дали аз съм приел моите жизнено важни нутриенти, особено що се отнася до белтъчини и въглехидрати. Но какво е това? И ето, че тиранозавър Рек се появява от нищото. Дали бургерът не си играе игри с жлъч, като го кара да халюцинира от храна? Но това не е халюцинация, дори ние го виждаме тук на живо. Това е абсолютно, както виждаме, един доста реалистичен тирекс. Това е абсолютно истински тирекс, който се катери по стълбите в софийското заведение с каптобара. Това всичко се случва, защото според мен това е диверсия, това е опит аз да бъда разсеян. Над 15 години коментирам двубой, никога не съм виждал нещо подобно. Нека не се разсейваме. Сега въпросът е по-скоро дали скъптозавърът ще намери своя голям взрив. Ето, че яйцето е следващото. Вече няма значение пилето или яйцето е било първо. Нали така, партньоре? Да. Както виждате, яйцето, пилето и абсолютно всички отиват където трябва в случая. Тук започва същинската тактическа част. Приема се течност под формата, естествено, на изключително хмелено изделие, тип бира. Естествено хладено. Аз винаги, когато съм в игра, винаги, когато съм на терена, употребявам само бира. Мисля, че преборването на бургери не е особено валидно с разни други измислени напитки. Това ли е съветът ти към хората, които ще се изправят срещу новото предизвикателство на Скапто? Никой не може да те спаси от това, което искаш. И притесняваш ли се всъщност, защото ти поставяш стандартите? Да, аз поставям стандартите. Искам да посъветвам всички да дават смело напред, с нацапани от майонезен сос усти, да продължават смело, много смело напред. Аз когато ям, си се храня. Битката продължава, но някак си забравил картофките. Според мен това може да изиграе лоша шега. Не, картофките изобщо не са забравени. Както виждаш, аз порционирам доста добре в своето завоевание в случая. Първо обръщам внимание на половината бургер, след това половината картофки, половината бира. Отново се завърта това колело. Това е ключа към моя успех. Гледам да се забавлявам, докато работя. Започва да става все по-интересно и по-интересно. Навлизаме в последните решителни минути на този ръкопашен двубой между жлъч и новото предизвикателство на Скапто. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Изглежда, че жлъч е твърдо решен да приключи опонента точно сега. Остана малко. Искам да обърнете внимание тук на леките, съвсем леките наченки на умора. Това е нормално към 8-та минута. Реално тези съвсем леки власинки, колебания са също с моята аларма, която ми казва точно така, ти си животно, ти си истински екземпляр от Южна София, ти си кръсноселски интелигент и сега е времето да покажеш как се защитава честа на квартала. Давай, момче, изяж го. Жлъч изглежда разколебан. Първоначалната му увереност поне според мен се изпари в дън земя. Можеш, момче. Не си забравил всичките тренировки с двойни, тройни и петорни. Можеш всичко, но не и да се откажеш. С големия бургер идва и голямата отговорност. Абсолютно, абсолютно вярно е, че ти можеш да бъдеш първия голям интерконтинентален шампион на Скапто. Чуй феновете само! Събирача на пръчици е готов да вземе още един трофей. Доста голяма част от моите сили са изчерпани. Въпреки това аз няма да се откажа. Аз съм готов да разкъсам този бургер до последната фибричка или каквото останало от него. А и всяка секунда е важна, защото поставяш все пак стандарта на предизвикателството. Никой не може да те спаси от това, което искаш, което може да намерите във всеки един обект на Скапто от днес. Всъщност моята устременост, моята ярост се е отруила и аз не мога да бъда спрян.
Никога не пиете на екс последните си глътки бира, много важно. Да. Странна захватка при бирата. Това може би вече показва, че си на края на предизвикателството. Също така съм на края на силите си, може да забележите как вече изглеждам уморен. Ала за щастие моят опонент е много по-уморен от мен. А и започва да изчезва. Моят опонент направо вече не е на себе си. Не е това, което беше. Започваш да показваш аристократичност. Започна да забавяш темпото. Знаеш, че поставяш стандартите. О, каква маневра! Поставяш стандартите и знаеш, че това, което ще направиш от тук нататък, ще бъде предизвикателство за всеки един от хората, които се изправят срещу предизвикателството. Ето, последна картовка. 4, 5, 6. Нов световен рекорд! 10 минути и 17 секунди! Жлъч срещу предизвикателството на Скапто! Следващия път пробвайте с безкрайни картовки.